Свиленград, Копринения град, древни цивилизации, уникални гробници, скални църкви, град на епикурейци, вино и модерни развлечения. Свиленград, градът, който се намира на границата между България, Гърция и Турция. Всеки може да открие своето приключение, да се върне назад във времето, да се наслади на съхранената природа, да опита от местното вино, да спортува или да се отдаде на почивка и развлечения. Тук могат да бъдат открити следите на древни цивилизации още от времето на неолита. През бронзовата и желязната епоха този край е бил населяван от тракийското племе Одриси. Те са ни оставили скъпоценно наследство – куполната гробница край село Мезек. Тя е датирана от 4-3 век преди новата ера и една от най-внушителните и добре запазени гробници от микенски тип, открити в Тракия. На възвишението Калето се издигат впечатляващите руини на една от най-добре запазените средновековни крепости в Родопи. Строежът се отнася към времето на византийския император Алексий I Комнин, 11-12 век, а съоръжението е функционирало до османското нашествие в края на 14 век. Днес духът на тази епоха е съживен от средновековен атракцион. Две скални църкви, едната край село Михалич, а другата край село Маточина, са изградени в смутните години на 10 век, когато на Балканите процъфтяват различни християнски ереси. Църквите са изсечени направо в скалата от монаси и учелници с помощта на прости ръчни инструменти. За тези църкви се носят много легенди. По стените на църквата край село Михалич тече вода, за която се вярва, че е лековита, а местните хора разказват, че храмът се пази от две змии, които не допускат вътре хора с лоши помисли. Мостът Мустафа Паша над Марица, изграден е през 1529 година по проект на известния османски архитект Мимар Синан. Той е част от вакъфски комплекс, който е включвал кервансарай, джамия, чаршия и хамам. По-късно около комплекса възниква селище. Именно от него води началото си днешният Свиленград. Най-старото училище на Свиленград, Христо Поп Марков, функционира и до днес и участва в съвременният облик на града. Тук има няколко спортни площадки, които функционират денонощно и са пригодени за футбол, тенис, хандбал и волейбол. Колоезденето тук е на особена почет. За велосипедистите има и специално изградени маршрути. В територията на община Свиленград попадат защитени местности и природни паркове, обитавани от редица редки защитени видове. А след обиколките на исторически паметници и природни красоти, гостите на Свиленград могат да се насладят на чаша превъзходно вино в някоя от трите изби на територията на общината. Със сигурност в Свиленград се крият още много очарователни гледки и преживявания. Всеки сам трябва да ги открие за себе си. И това няма да е трудно, защото този винаги гостоприемен град на кръстопът е готов щедро да споделя своите съкровища.